Започва темата на Нова тази седмица с Благой Цицелков. Коронавирусът успя да постави на колене целият свят. В Европа първа се огъна Италия. Нито един район в Европа не беше толкова засегнат от коронакризата, колкото Бергамо. През първите седмици на епидемията броят на починалите в града и едноимената провинция е бил с близо 600% по-висок от обикновено. Заразата покоси и съседно Милано. Столицата на модата опустя и се превърна в град на болни и страх. Границите на Италия бяха задълго затворени, а никой не смееше да пристъпи в епицентъра на заразата. Дни след като страната се осмели отново да допуска непознати, с операторът Росен Илиев тръгнахме натам, в опит да разберем какво се случи и какво следва. Открихме истории за смърт, страх, любов и много надежда. Промени ми се цвета на кожата. Изглеждах по изключително странен начин. До такава степен, че ме беше страх да се погледна. Имаше нощи, в които не можех да спя, се събуждам от ужас. Казвам, това никога повече няма да свърши. Ситуацията просто излезе извън контрол. Не можехме да повярваме, че ни се случва такова нещо. Буквално поудях. Чувстваш се като преди финала. Заразата заварва Лидия Георгиева на работа. 37 години е медицинска сестра. Първо в спешна помощ и Пирогов в България, а от 13 години старчески дом в Милано. Очите ти стават без блясък. Кожата ти е в невероятно сиво-зелен цвят. И на фона, че си немощен, че не се чувстваш добре, че имаш температура повече от 20 дена, чувстваш се като преди финала. До туалетната изморяваш се, докато стигнеш до банята, връщаш се пак в леглото, телевизия. А ако си в състояние да се концентрираш, да я гледаш, защото имаш един период, в който гледаш телевизора, ама не че нещо ти влиза в главата, толкова се чувстваш зле. Неведнъж е виждала смъртта отблизо, но никога битката с непознатия враг не е била толкова трудна. В неравния дуел победата, поне в началото, е на страната на болестта. Бърза помощ препълнена, болниците препълнени. Просто си беше един период като на война. И ние точно в този период бяхме болни. Не може да идеш при личния си лекар, защото не може да се стъпваш на едно и също место. Той би трябвало да те лекува по телефона, но моя личен лекар в този момент го нямаше. Имаше заместничка, която ми каза да пия лекарства против температурата и много течности. Това беше лечението. Лечението с парацетамол не дава ефект. Работата на Лидия в България се оказва най-ценното лекарство. По телефона нейна приятелка, лекар в София, и предписва ново лечение. Тя ни назначи лечението и благодарение на нея се излекувахме. Според мен щяхме да стигнем до много по-сериозна фаза на заболяването, ако не беше тя. На няколко километра разстояние, отново в Милано, битката с болестта повежда и Дариана. Тя не е заразена, но случващото се около нея започва да я променя. Животът ѝ е отдаден на музиката. От 2009 година е доцент в Академията за млади таланти, Санремо. Този март обаче музиката спира и е заменен с шум на линейки. Всяка нощ по сирените на линейките знаех колко болни ще има на другия ден. И когато бяха много сирените, викам, може сутре ще е пак големи цифри. Имах чувство, че няма да свърши никога повече. Това е ужас. Имах един лист, който седеше в хола. И всяка вечер в 6 часа излизаха по телевизията и четяха това, което се случва, всички цифри, колко болни, колко умрели. Аз пишех всяко едно нещо и като почнаха да намаляват по-малко, по-малко, в един момент изпитвах ужас, когато се увеличаваха все повече и повече. Имаше нощи, в които не можех да спя, се събуждам от ужас. И казвам, това никога повече няма да свърши. Държавата затваря. Лекарите започват битката срещу непознат и невидим враг. Само до началото на април загиналите медици вече са 100. Изглежда сякаш край и решение няма.
Това, че ситуацията излезе извън контрол, е доста сложно за обяснение. Ние не знаехме в началото какво се случва. Този тип коронавирус се оказа с характеристики доста различни от другите. И точно тези, които доведоха до тежките белодробни проблеми. Но нямаше как да знаем. В това време десетки българи се оказват блокирани в Милано. Телефоните в консулството не спират да звънят с молба за помощ от всякакъв вид. След първия месец, когато хората останаха без пари, тотално, тези, които бяха тук отскоро, не бяха се климатизирали още, не можеха да си плащат наемите, някои от тях останаха на улицата, трябваше да им търсим социални заведения, в които да ги настаним, да се грижим за това да им предоставим връзка с тези институции. В други части на Северна Италия, които трябваше да е просто имаме пакети с храна и през цялото време да успокояваме хората. Болниците са препълнени. Лекари и сестри работят на прага на силите си. В момента, в който тези болни започнаха да идват в бърза помощ, те бяха толкова много, че трябваше по някакъв начин да спрем абсолютно всичко, с изключение на спешните и онкоболните. Блокира се всичко, за да можем да посрещнем тази вълна. За съжаление, идваха много болни, които дълго време са си стояли вкъщи и пристигаха в изключително критично състояние. Затова, за съжаление, умряха много хора тук. В един момент бяха толкова много, че ние нямахме възможност да приемем всички тези болни. После се препълниха и гробищата. Най-гадното беше, че хората, които си отиваха в този период, не ги погребваха както едно погребение. Близките им не можеха да ги видят. Не можеше да се направи нищо, нито в черква, никакъв вид помен, никакъв вид погребение. Той е погребан еди къде си и те ти изпращат едно писмо, че се намира еди къде си в това гробище, на това гробищно място. И сигурно е било адски тежко за близките на тия хора. По време на коронакризата само в Бергамо и околността бяха регистрирани 6000 смъртни случая. Днес, 6 месеца по-късно, близките на загиналите в Бергамо се събират всеки следобед за молитва в гробищния храм на града. Хората са безмълвни тук. Всеки заема своето място на дистанция един от друг. След като гробищната църква беше затворена и препълнена с ковчези, тъй като нямаше къде да бъдат разполагани, сега отново вътре има пейки, миряни, макар и на дистанция един от друг. Това тук хората приемат за връщане към нормалността и възможност да отдадат почит на своите най-близки. Възрастните хора в Бергамо сравняват последните месеци с Втората световна война. Само тогава 500-годишното заведение кафе Дел Тасо се наложило да затвори. Вторият път бил тази година, през март. Беше ужасно. За първи път, откакто се помня, затворихме и седяхме 60 дни вкъщи. Беше нещо абсурдно за нас. Против нашата воля. Просто беше една много тежка ситуация и не можехме да повярваме, че ни се случва такова нещо. Днес, навлизане в историческото заведение, хората са задължително с маски. Едва след като поръчат, а кафето им е готово, могат да свалят маската, за да отпият. Отворихме със страх и всички предпазни мерки, които могат да бъдат взети. Хората се страхуваха много, но лека по лека всички имаха нужда да излязат, всички имаха нужда да се освободят. Беше като битка, която искат да спечелят. Болестта срещу човека. Да дойде на кафе при Марчело се оказва изпитание за Полина. Живее в Бергамо от години. Аз имах някакъв един такъв срив емоционален след толкова месеци затворени вкъщи вече до такава степен бях депресирана, че въобще не виждах защо трябва да излизам. Изобщо бях забравила какво е това да излизаш и какъв е смисъл да излизаш от къщи. Наистина, благодарение на една приятелка излезнах за първ път и то юни месец. Нямах желание изобщо да излизам от къщи. Как пребори това време? Какво прави човек, като си само вкъщи? Нямам представа. Полудях, буквално полудях. Чета, седа с телефона, чистиш, ходиш, ама то каквото и да правиш, то няма какво да се прави. Затворен между четири стени, време не минава, дните дълги, нощите още по-дълги. Да, предпочитам да го забравя този момент от живота ми. В Южна Италия и въобще в Централна Италия хората излизаха по балконите, пееха тук в Бергамо.
Тук Бергамо не беше никаква весело. Да, наистина и аз гледах тези клипчета с песните, танците по балконите, но те не бяха толкова засегнати и не беше толкова трагично при тях. Тук при нас вечерно време палехме свещи по терасите, минаваше свещеника на селото с кола на църквата, с високоговорител казваше молитви. При нас беше малко така по-различно го изживяхме, не ни беше много весело. Църквите затварят. Великден без литургия. Живот далеч от Бог. Свещеник Стефан Димитров започва да служи без миряни, в дома си. След дълги години на неделни срещи с вярващи в Милано. Не съм правил до сега литургия вкъщи, но ето че и това се случи. Сам със семейството ми, разбира се. Никой нямаше право да идва. Света продължава. Това ще да се случи със сигурност. Няма незаменими, но да си в епицентъра на един такъв жесток момент. Мога да кажа жесток момент за цялото човечество, означава преди всичко да имаш твърда вяра и упование в Бога. Загубихме смирение, защото човечеството забрави какво е да си човек, да се опита да стане Бог. Много хора забравиха какво е семейството, какво е различното от това да гониш преуспяване. Разказва, че в най-тежките дни на изпитание много хора са го потърсили за съвет и подкрепа. Ще са огромно уважение и любов към всички лекари. Те дадоха немалко жертви също. Истината е, че свещенството, духовенството като цяло и медицината, лекарите винаги сме били заедно. Дните, прекарани в къщи с болестта, връщат Лидия към близките й и й припомнят колко ценни приятели има. И ще ти дам един пример. Колега на мъжа ми звъни му по телефона и му казва: нося ти храна, къде да остава. И вътре има сготвено от майка му. Значи това те докосва по много странен начин. Не, че вкъщи няма какво да яде, но просто отношението, начина, че някой те мисли. Наричат това място златният четириъгълник на Милано. Четири търговски улици образуват търговския център Викторио Мануиле. От десетки години тук всеки уважаващ себе си луксозен бранд има своя представителство, свой бутик. Корона кризата обаче промени нещата. Наложи се за кратко магазините да затворят, а след това се оказа, че някои не могат да се върнат. Тук свободни магазини има рядко, така че наемите във Викторио Мануеле достигнаха рекордни суми. Само един от освободените бутици се отдава за 5 милиона евро на година. Днес повечето магазини тук вече работят, но клиенти няма. Така е и на емблематичната улица за пазаруване в Милано, Монте Наполеоне. Доста е трудно за нас днес, защото не продаваме стоки от първа необходимост, като храна или напитки. Хората просто спряха да купуват луксозни предмети и да носят скъпи дрехи и обувки. Може би в масовите магазини работят по-добре. Няма туристи, няма азиаци, които са най-големите ни клиенти. В магазина влизат някои местни жители, доста рядко туристи. Предполагам, че за да възстановим бизнеса ни, ще ни трябва поне една година, докато ваксината не е готова. Докато тя не е готова, не можем да се върнем към нормалността. Раздвижване на пазара вече има, уверява ни адвокат Паоло Скардуели, който продава големи фирми на Миланската борса. Започваме да виждаме малко повече хора, малко повече купувачи, както и посетители на различни събития. Ето, седмицата на модата все пак се проведе, но го няма пулса на типичната миланска седмица на модата. Никъде не е същото с това, което беше преди. Имаше хора навсякъде, не можехме да си намерим място в ресторанта, нито едно място, не можеш да си хванеш такси, градът пулсираше от иновации. Може да се каже, че в момента това е едно ново начало, но все още доста виртуално начало. Докато пътуванията не тръгнат отново, икономиката в много сектори ще продължи да е на пауза. А това е много тежък удар за всички нас. И все пак, след месеци изолация, Италия постепенно започва да се връща към живота. Макар и всички да знаят, че нищо няма да е както преди. Тази песен се казва «Не го мисли».
Младият изпълнител Симоне Савио ще я представи на фестивала Сан Ремо само след няколко месеца. Според неговата учителка Дариана, музиката може да лекува дори най-страшните болести. Ако се разболееш тежко, няма как музиката да те спаси, но може да спаси душите ни. Да ни облагороди, да ни даде сили да продължим напред, да ни даде смисъл да продължаваме напред. Поне за нас, които правиме музика, това е много важно. Със сигурност двама българи в Бергамо никога няма да забравят времената на корона кризата, но не заради страха от болестта, а заради най-важното решение в живота им – да се венчаят. Вече беше пандемията, вече беше затворено почти всичко и беше хубаво времето, беше пролет и ние решихме да излезем на разходка, да отидем в парка, нали? Защото на нищо закрито не можеш да отидеш. И отидохме в парка на пикник, си направихме и тогава той ми предложи. Тега или иначе, рано или късно трябваше да го направя. Имах някакви планове, само че плановете ми се дължиха прекалено много. И реших, че това е момента, въпреки всичко. Когато Драгомир и Яница се обаждат в общината на Бергамо, разбират, че всички сватби са отменени и няма проблем да се венчаят, щом го искат и когато поискат. И ние си избрахме дата, избрахме си свидетели, тъй като трябва да имаме двама свидетеля. Бяхме само ние и служителката и кмета в цялата община. Без да знаят до кога и колко ще останат вкъщи, Яница и Драгомир опитали по свой начин да се изправят срещу вируса с твърдата убеденост, че той не може да спре света. Още по-малко – любовта. Цялата пандемия не може да спре нещо, което искаш, нещо, което трябва да се случи.